От общо 7729 ученици в начален етап в област Хасково, родителите на 4045 са декларирали съгласие децата им да бъдат тествани. Това ще става два пъти седмично, в понеделник и в четвъртък, преди първия час в класната стая. Тестуването ще бъде основно от учителите, които притежават зелен сертификат, от медицинските лица в училищата, от родители, които притежават зелен сертификат, и други доброволци, учители, които са от другите класове, да кажем, защото в момента първи и четвърти клас са тези, които са обект на това неинвазивно изследване. Учениците със специални образователни потребности ще бъдат тествани от родителите си вкъщи. Детето, което покаже положителна проба, веднага се уведомява родителя. Родителя чрез личния лекар отива на изследване в лаборатория. Ако в лабораторията покаже отрицателен тест, детето се връща. Ако покаже положителен, вече започва друга процедура на карантиниране и така нататък. И обучение в ОРЕС. Децата, чиито родители не са заявили съгласие да бъдат тествани, ще продължат да учат онлайн. Имам хубави очаквания, че родителите ще се успокоят притесненията, че за предпочитане всеки родител предпочита детето му да се обучава в присъствено обучение, което е много важно за децата, особено в начален етап. Особено за тия, които са в първи клас, на които учителя е нужно и ръчичката да хване, и да покаже, и да обърне внимание на всеки един. Към този момент в област Хасково все още няма доставка на тъй наречените щадящи тестове със слюнка. Затова на този етап всички ще продължат да учат у дома.